Здравейте! Аз съм Ивелин Димитров и в днешното видео ще ви представя нещо много интересно. Това е моето първо видео, в което се включвам и аз и мога да правя, да ви говоря, пряк контакт с вас, както виждате. Виждате как изглеждам за хората, които са следили само научните ви видеоклипове. В днешното видео ще поговорим малко за мегалодона. Една много интересна тема. Преди това каня ви да се абонирате за канала задължително с камбанката, за да получавате известия за нови такива видеа, тъй като смятам, че се получават интересно, а това е най-лесният начин, който може да ме подкрепите, и да дадете палец нагоре на видеото. Сега, нека започваме. Днес мегалодона се смята за вид праисторическа акула, която вече е изчезнала. Тип скумрия е и е живяла от 23 до 3,6 милиона години преди новата ера. Преди се е смятало, че мегалодона е бил близък пород на бялата акула. Впоследствие се оказва, че те са били коренно различни пород. Например, останали са само фрагменти от него, а неща като неговия външен вид или с каква големина е бил, не са открити. Така че това отново е една тема на размисъл и на мисли. Знаете ли нещо много интересно? Океаните са едно от най-неизследваните места от човечеството. Съществува нещо наречено термоклин. Този термоклин допреди време се смяташе за дъното на океана от хората. В крайна сметка се оказа, че това дъно, т.е. този пясък, не е пясък, а е един огромен облак, който се нарича термоклин, през който ти можеш да минеш и да продължиш още надолу в океана. Този термоклин разделя океана на две части, като разликата, да кажем, във водата от двете части е, има разлика в температурата. Ако има някакви животни под термоклина, те не могат да излязат в горната част на океана. Същото е и от горната част на океана към долната част на океана. Това е слой, през който не можем да минем. Има доста подокеански експлозии на неща, които са потънали в океана. Някоя от експлозиите, например, може да отвори дупка в термоклина. Тази дупка в термоклина, или по-скоро като коридор, може да направи път на, да кажем, някоя акула, някой мегалодон, кракен, неща, които ние си мислим, че са изчезнали. Всъщност да се качат в обитаемия изследван океан и да бъдат намерени и открити. Естествено, това са само теории и ние не сме склонни да вярваме на тях, но това всъщност е част от... Това е тема, от която исках просто да засегна в YouTube канала ми, тъй като знаете, че по принцип повечето ми научни видеа наистина са опонирани на науката, т.е. са доказани, аз съм ги проверил. Тази поредица е малко по... Ще разгледам малко по-пикантните неща, за които няма много доказателства. Също така, знаехте ли, че на Google Maps е засечена акула, мегалодон? Ето по този начин изглежда. Както виждате, сравнена с камиони. Наистина, хора, сравнена е с камиони. Всеки един от тях е по 18-20 метра. Да, това е акула, която е по-скоро е сянката на акулата, сравнимо водата, която е засечена от Google Maps. Сега това е едно доказателство, за което ние не можем да бъдем сигурни, но можем да предполагаме, че наистина съществува. Също, нещо много интересно, заради което липсват доказателства, е, че и по-скоро останки, тъй като мегалодона не е бил изграден от кост, а от хрущял. Този начин, пак казвам, няма останки от него. Още един много интересен факт е, че такъв гигант с приблизително 17 метра, нали, по големина, но пак казвам, все още това е просто мнение колко е бил голям. Още нямаме доказателства за каква големина е бил, но ако, да кажем, средно е бил 17 метра, то може би е имало по-големи мегалодони. Като средно мегалодон, който е 17 метра, се води, че изяжда по 100 000 калории на ден. 100 000 калории на ден. Имайте предвид, че акула като мегалодона яде от своите. Тя яде акули. Тоест това е хищник. И да, като цяло, така ще приключваме с епизода. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте му палец нагоре и се абонирайте за канала. Аз бях Иво. Драскайте един коментар дали ви е харесало и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!